Здравейте на всички и тази вечер. Днес ще разгледаме отново няколко инструмента, по-точно 4 броя. Малко по-така обемен, ще гледам да не е много дълъг клипа, но просто да получите необходимата информация, която все пак трябва да знаете. Имаме две реставрации и две нови, съвсем нови инструментчета. Ще започнем с това си известно инструментче, което напоследък направих поне 5-6 от него като реставрации, което обикновено идва в абсолютно унищожен, ръждясал и захабен вид и придобива ето тази визия, като той ни по принцип не е конвекс, той е с много голям паравичен скос, който обикновено може да върши работа единствено и само за цепене, а аз го привеждам във визията, разбира се, да може и да реже и да цепи едновременно, комиксирано е и съответно вече може да се ползва много по-мултифункционално в кухнята и да бъде много по-удобно. Конкретният инструмент е 32 см на 5 мм букова дръжка с 3 алуминия винита, конвексиран сатър с тегло около 400 грама всъщност. Не е много ясна това е стоманата. Ръждясва, но е определено със твърдост 59 единици, така че е перфектна за кухнята. Толкова за него, то не е налично, то си е на клиент, но ако вие искате да ви реставрирам вашия татър, може да го направите, като ми го изпратите. Втората реставрация, която вече е и продукт, който ще бъде възможен някой от вас да си го закупите, е като от моите сатърчета, които съм взел да реставрирам. Ето го и него. Отново едно сатърче, реставрирано, с много интересна така специфична форма. Ще покажа как се държи в ръката. Определено е в класа на сатърите, които са към малки сатъри, които едновременно стават за кълцени и зацепени. Стоманата е черна, с твърдост 59 единици отново, но неизвестна. Това е проблема обикновено на вече изработените сатъри за реставриране, че не е много ясно от каква стомана са изработени. Има вариации в миналото, които съм много често използван, но не бих се наел да кажа без спектрален анализ на самия материал. Конкретно сатърче е налично, той е от черна стомана, като горната част на острието е химично потъмнена, посредством оксидация оръжейна, дръжката е букова, като тук в случая съм подбрал да бъде и тя черна, за да може всичко да бъде комплект. Така само да... Сатърчето е малко, сега ще ви кажа точните размери. Сатърчето е общо 29 см на 5 мм в гръбнака, на 60 мм в широчината на острието, като става, както казах, както са цепени, така и зарязани. Не е твърде тежко, около 480 грама е общото му тегло, има си отвор за закачане, знаете, в кухнята. И дръжката, която абсолютно преправи, за да бъде крайно по-ергономична и да няма как като го заключи в ръката си да отива на където и да е. Така. Сатърчето е наточено и готово. Ако някой от вас го хареса като визия и има нужда от подобен тип инструмент за употреба за кълцане и сечене, то ще бъде, разбира се, крайно промоционално, тъй като не съм си дал огромния зор да го изработвам аз от нулата, че да има някакви огромни стойности като цена. Реставрираните сатъри и изобщо инструменти, знаете, от този клас, разбира се, има музейни експонати, които са много скъпи, но този тип работни инструменти, върнати към живота посредством реставрация, са евтини, така че всеки един от вас може да се здабие съвсем лесно с него. Така, сега да видим на новите инструменти. Отзад напред, всъщност то вие не знаете кое е отзад напред, но един така наречен, аз му казвам Large Moon Knife, но това си е пак модернистичен, сравнително модернистичен тип алмазан, така да го наречем. Съвсем различна друга нова визия на стандартното, което Руснака показа. Отново логиката е абсолютен бушкрафт, като 30 и... сега ще ви кажа колко... 30, да, и 6 см е цялото острие, целият инструмент, като режещата част на този инструмент е 21 см на 4 мм в гръбнака. Широчината на конкретния инструмент е точно
10 см. Доста масивно и голямо, голямо инструментче. Бухова дръжка с клин. И тук има една, той така беше направен на самия оригинал. Той е като шайба, през която допълнително дървесината влиза и изглежда и като ядка, която разделя дървесината от метала. Както казах, усилието е изработено по модела от клипа и е по желание на клиент. Има своите плюсови и минуси, но като цяло, примерно, аз не харесвам кръглите дръжки, макар че тази нарочно съм я направил не съвсем кръгла, а е плоска от ляво и от дясно и фактически се държи доста добре в ръката и няма никакъв проблем. Може да се контролира, да се насочва и така нататък, без значение дали е при чопинг или при рязане. Инструментът е тежичък, около 550 грама е. Около 550 грама е, но определено за работа в кухнята си заслужава. Разбира се, това по-скоро е така за любителите на бушкрафта и феновете на този тип остриета, тъй като е крайно специфично, разбира се. Ако желаете, може да си го поръчате. Между прочим, има такъв подобен в сайта качен. Може да бъде видян и там. Така, и последното за днес, което така и е най-интересно, може да се каже, това е, ето това острие тип... Не би го нарекал финка, но малък ловен нож, тип скандинавиан. Тук е малко по-специфично, тъй като се налагаше острието, в смисъл клиента искаше острието да бъде по-хай-енд или хай-енд. Затова използваната стомана в острието е N690CO с твърдо 61 единици по Rockwell, не ръждавейка, разбира се. Има ядка и пета от 1.434 и желязно дърво по средата, което е стабилизирано, е просто с уникална шарка. Ето. Така, инструментът е, както виждате, с клин, който минава чак до края, но всичко е абсолютно затворено и перфектно финиширано, тъй като, както казах, желанието беше точно такова, едно малко удобно работно ножче. Държи се добре в ръката, има хубав захват, отзад е яйцевидно, което е супер удобно за насочване на такъв тип инструменти при работа. И в общи линии се получи едно доста добро остриенце. Сега предвид материалите, той има така една по-висока цена от така стандартните, които давам, но ако се интересувате, може да бъде направено и от примерно 1.434 и разбира се да бъде по-евтино. Ето да видите отпред, всичко е напаснато, точно няма хлабини, няма луфтове тук в гарда и така нататък. Така. Сега. Знаете как да се свържете с мен, ако имате желание да го направите. Дали ще бъде за реставрация, дали ще бъде за изработка на абсолютно ново инструментче. Няма никакво значение. Или за да се здобиете с някои от наличните. Например, както казах, ето този реставриран сатър. Най-хубаво е да стане по телефона, тъй като знаете, личния контакт дава възможността просто да изкомуникираме всичко така, както трябва да бъде. Но може да го направите по чата, по Viber, по Messenger, няма никакво значение. Въпросът е на вас да ви бъде удобно да се свържете с мен. От всички тези неща, които показах, този инструмент само е за продажба и е абсолютно бюджетен и лесно може да се снабдите с него без да ви струва много. От тук насетне всичко е във ваши ръце, вие решавате. Какво друго да ви кажа, това е за днес, доста работа, но няма как. И ще се видим съвсем скоро, обмислям тук какво да предложа за
идващата томбола. Ще има томбола отново съвсем скоро. Ще подарим един инструмент на някой. Още не съм решил точно какъв ще бъде инструмента, но така иначе скоро със сигурност ще има томбола, очаквайте я. Благодаря ви много и ви желая лека вечер.